Здравейте, приятели! Днес ще направим една рецепта сирене по-врачански. Това е рецепта на моя мъж, той е от Враца, и необходимите продукти, да кажем. Трябват ни домати, които 7-8 домата, които съм ги настъргала и съм ги откусила с сол и малко захар. Трябват ни около 6-7 яйца, олио и сирене. Сега трябва да вземем тавата. Ще сипим малко олио. И след което изливаме домата и трябва да го изварим. И след като го извариме, ще покажем останалата част. Домата ни е изгрял и се слага сиренцето. Тук сме нарязали 6 точки сирене. Може би 6 ще са малко. Ще трябва да отрежем още една секунда, само да се вземе видиш. Отгледаме още една. След това слагаме яйцата. На всяка плочка по едно яйце. След това поръсваме с малко чубрица. Малка кратка пауза ще направим. Сега слагаме фойлото да се пече и ще стане готово, ще ви покажем резултата. Абонирайте се за канала. Снете лайк. Това е сиренето по-врачански. Сега ще пробваме. Може да е много горещо, преди малко да извадихме от фурната. Драги приятели, абонирайте